Втора ваксина влиза в битката с коронавируса на територията на Евросъюза. Европейската агенция по лекарствата одобри употребата на препарата на компанията Moderna. Кога новата ваксина ще влезе в употреба? И по какво се различава от първата? Отговорът след малко. И още теми в посвета и у нас. На богоявление, спазени традиции, нарушени мерки и спасен човешки живот. Глътнах доста вода. Да, малко ще шърди са хубаво, че момчетата ме изкараха. Как България отбеляза празника? Продължава спорът между президент и управляващи за датата на изборите. Трябваше да бъде много преди президента да обяви датата. Напротив, сега е времето за консултациите. Вие помните, че половин година хиляди българи протестираха. Отиде си момчето на българското кино. Актьорът Филип Трифонов ни напусна внезапно на 73 години. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в сряда на 6 януари и честит празник. Аз съм Даниил Михайлов. България празнува Богоявление. В Калофари тази година играха прочутото мъжко ледено хоро в водите на Тунджа. Заради нарушаване на мерките обаче кмета на града ще бъде глобен с 1000 лева. Въпреки ограниченията заради COVID-19 на много места в страната се проведе традиционното за празника спасяване на кръста. А в празничния ден отново размяна на политически реплики. Според председателя на парламента Цвета Караянчева консултациите в президентството за вота са закъснели. Румен Радев пък заяви, че не вижда готовност за изборите, затова продължава същите. Ето и подробностите. Президент и управляващи продължиха и на Богоявление спора за датата на предстоящия вот. Още от Николай Минков. Държавният глава ще подпише указа с датата за провеждане на парламентарните избори до края на януари. Това заяви президента Румен Радев, след като участва в столицата в традиционния богоявленски водосвет. Управляващите го обвиниха, че с провеждането на консултациите се опитва да отложи вота. Той отговори, че не президентската институция, Министерския съвет отговаря за организацията и провеждането на вота. До този момент той не е получил никакви гаранции за неговото безопасно протичане в условията на COVID-19. Вижте и подробностите. Според председателя на парламента Цвета Караянчева, президентът е закъснял с консултациите, които е трябвало да се проведат през декември. Трябваше да бъде много преди президента да обяви датата. Датата вече е 28 март и тези консултации, които провежда президента в момента, са след дъжка чулка. Може би се стресна от това, което се случи в обществото като коментари и търси причина, за да може да ги отложи за това и се среща с здравните власти. Държавният глава не се съгласи. Напротив, сега е времето за консултациите. Вие помните, че половин година хиляди българи протестираха за предсрочни и честни избори. Министър-председателят се криеше и протакаше, за да може той да организира изборите. Сега говори, че някой друг искал да ги отлага. Това е безочие. Президентът обясни защо провежда консултации вместо да издаде указ с дата за парламентарните избори в отговор на вчерашните критики на премиера, че се опитва да отложи провеждането на вота. За разлика от министър-председателя, за мен е важно и има значение как ще се гарантира здравето и конституционното право на вот на българите. За мен има значение ефективността на предизборната кампания, която да направи така, че да изкара българите да гласуват. За мен има значение как ще бъдат аудитирани машините, как ще гласуват българите в чужбина. На първото правителствено заседание за годината премиерът припомни, че Румен Радев вече обявил дата за вота. От тук насетне 28 март е определена като дата за избори и се предполага, че когато веднъж е казана, трябва да си устояват тези, които са казали, съответно президента Радев.
Според Радев обаче, преди да подпише указа за него, е важно да получи гаранции за безопасността на хората по време на вота. Посочих достатъчно рано, възможно на ранната дата, за да има мобилизация в работата на институциите, но до момента виждам само обещания. Не виждам конкретни резултати. Не виждам законова, организационна и логистична готовност за тези избори. Според съпредседателя на Обединени патриоти и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов, е най-важното да се гарантира безопасността на изборния процес. Първото нещо, което трябва да се направи, е да се подсигурят членовете на секционните комисии. Първо трябва да бъде осигурено вакцинирането на тези хора. След това е разумно да се помисли към датата на изборите голяма част от българските граждани да са вакцинирани. Премиерът напомни, че до този момент страната ни успява по възможно най-добрия начин да преодолее кризата, предизвикана от COVID-19. Така че остава ни ваксината като спасителен пояс. Ритмично за сега върви вакцинирането. Добра организация. И в това отношение мисля, че пак се справяме по един от най-добрия начин в Европа. Държавният глава заяви, че до края на седмицата ще проведе широки консултации с Националното сдружение на общините, с Организацията на българите в чужбина, с представители на ЦИК и с непарламентарно представените политически сили, а от следващата седмица разговорите продължават и с парламентарните партии. Продължават консултациите за предстоящия вот. Информация на Николай Минков. В Калофер президентът Румен Радев се срещна с представители на ръководството на Сдружението на кметове на малки населени места. Иво Никодимов включваме оттам. Добър вечер, Иво. За какво разговаряха кметовете и президентът? Добър вечер. Основна тема на разговора беше, както и вие казахте, предстоящите избори. Пред държавния глава кметовете на малки населени места са подчертали, че са притеснени от това, че много хора ще се страхуват да станат членове на секционни избирателни комисии, а тези, които пък ще се съгласят, няма да имат опит в избори и това ще доведе до проблеми. Срещата не мина и без противопоставяне. Тук дойдоха кметове, които заявиха, че не са поканени на тази среща по политически причини. Близо час продължи разговора на президента Румен Радев с кметове на малки населени места, които не са общински центрове. Пред държавния глава градоначалниците са изразили притесненията по организацията и провеждането на предстоящите парламентарни избори. Ние до сега кметовете на малките населени места не сме получили нито указание, нито някакви съвети, нито някаква нагласа, че ще провеждаме избори в условията на пандемия. Дезинфектанти, маски, ръкавици, обработка на секциите, поддръжка. Тези подвижни секции, които ще искат от нас да организираме в селата. Кметовете твърдят още, че трудно ще намерят желаещи за участие в секционните избирателни комисии. Проблемите са няколко. Ресурси и материални, и човешки най-вече. Защото притесненията са, че в условия на пандемия трудно ще се намират хора за състава на секционните избирателни комисии. Още по-трудно ще се намират хора, ако има такова решение, за мобилни урни, които да бъдат в секционните избирателни комисии на тези урни, които ще посещават домовете на карантинирани хора, на хора в изолация. По време на срещата с президента пред сградата на кметството в Калофер беше кметицата на Крумово, която е в управителния съвет на Сдружението на кметовете на малки населени места. Тя твърди, че не е поканена за разговора с държавния глава. Имам чувство, че тази среща е политизирана, тъй като получавам информация за дейността на Сдружението, но точно за тази среща не съм информирана. Тя е в управителния съвет, но преди това ние нямаме такива условия, за да дойдем целият управителен съвет. Не повече от 5 до 6 човека трябваше да бъдем. Кметът на Карлово и колегата му от Стамбулийски също влязоха в сградата на кметството в Калофер, за да участват в срещата, но само минути по-късно излязоха, защото не са били допуснати. Категорични са, че са готови да проведат изборите, когато бъдат насрочени и при спазването на всички противоепидемични мерки. Ние, кметовете на общини, сме готови да проведем изборите тогава, когато те бъдат насрочени. Така общински кметове се разминаха в оценките си за готовността на изборите с колегите си, които разговаряха с държавния глава. Президентът призова подготовката на изборите да не се политизира. Държавният глава коментира, че не е бил информиран, че на срещата искат да присъстват и други представители на местната власт.
Благодаря ти. Но още гледни точки за предстоящите избори от Иво Никодимов на живо от Калофер. А какви са обществените нагласи за предстоящия вод? Alpha Research представи резултатите от последното си проучване, проведено в средата на декември. Евентуална нова вълна от зараза с COVID-19 би накарала 43% от българите да се замислят дали да отидат до урните. Обратно, 42% смятат, че вотът трябва да се проведе в първия възможен момент, защото отлагането му би било в полза на управляващите. Ако изборите бяха днес, в парламента щяха да влязат 6 партии. През декември ГЕРБ има преднина от около 2 пункта пред БСП, като трета парламентарна политическа сила се очертава Има такъв народ с около 10% подкрепа. Следват ДПС, Демократична България и Изправи се БГ. Цялото изследване може да видите в сайта ни bntnews.bg. Да упражнят демократичното си право на глас или да съхранят здравето на семейството си. Този избор стоеше пред много граждани, в чието държави се проведоха избори миналата година. В някои страни вотът беше отложен, а други направиха законови промени заради извънредната ситуация. И истинското предизвикателство беше и самата организация. За изборите по време на пандемия обобщава Ива Стойкова. Пандемията провокира изборен прецедент в германската провинция Бавария. На първия тур на местните избори на 15 март хората трябваше да носят ръкавици и собствени химикалки. Тези, които нямаха възможност да отидат до урните, предадоха бюлетината на предварително посочен свой близък. Заради въведената карантина беше прието изменение в изборния закон, за да може втория тур да е изцяло по пощата. Нещо нетипично за Германия. Въпреки тревожната ситуация през пролетта, французите прецениха, че не могат да се лишат от кметските избори, защото са ключов елемент от френската демокрация и насрочиха вот за 15 март, без маски. Първият тур премина при сравнително ниска избирателна активност от 44%, а вторият беше отложен за 28 юни. В Република Северна Македония гласуваха 3 дни на парламентарни избори. Вотът трябваше да е на 12 април, но беше отложен за 15 юли. Допускаха се само избиратели с маски и след дезинфекция на ръцете, а в помещенията влизаха толкова хора, колкото са тъмните стаи. Членове на комисии с защитно облекло занесоха урни до домовете на над 10 000 души под карантина или самоизолация. Не само вирусът, а и новичок беляза местните избори в Русия. Опозиционният лидер Алексей Навални беше отровен с веществото, потвърдиха европейски лаборатории. Този факт мобилизира опозицията и доведе до пробив в градските съвети в Сибир, последната спирка от кампанията на Навални. Темата COVID беше водеща и за президентските избори в Съединените щати. Над преварата между Тръмп и Байден ще се запомни с рекордна избирателна активност. Гласуването беше в контекста на растящ брой заразени и починали от коронавируса и ежедневни препоръки от медии и власти как да се гласува безопасно. И отдавна чакана новина, Европейската агенция по лекарствата е разрешила употребата на ваксината на Модерна. Вторият одобрен препарат срещу COVID-19 в Европейския съюз може да се използва само за лица над 18 години. Европейската комисия също разреши разпространението на ваксината в страните от общността. Още подробности от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Ваксината на Модерна, също както тази на Pfizer и BioNTech, получи условно одобрение от Европейската агенция по лекарствата и от Европейската комисия. Това означава, че през следващите 2 години тя ще продължи да бъде наблюдавана и анализирана. Ваксината на Модерна е втората, която получава зелена светлина за употреба в Евросъюза след тази на Pfizer и BioNTech. Европейската комисия договори 80 милиона дози от нея за европейския пазар с опция за още 80 милиона. Според експертите, тя има малко над 94% ефективност, като в изпитанията са участвали над 30 000 души. Също както и ваксината на Pfizer и BioNTech, тя трябва да се поставя 2 пъти с разстояние между двете дози от 4 седмици. Модерна също е използвала така наречената информационна РНК-технология. Съхранението на ваксината става при температура до минус 20 градуса. Междувременно на фона на критиките към Брюксел за недостиг на ваксини в някои от държавите членки, от Еврокомисията казаха, че преговарят за допълнителни количества. Искаме да гарантираме, че количествата, които сме договорили досега с BioNTech и Pfizer, ще стигнат до всяка държава. Всяка ще получи количества, определени на базата на населението й. Днес още 2 държави от Евросъюза, Словакия и Нидерландия, започнаха имунизацията, като първите вакцинирани бяха медицински работници. 13 външни министри на държави от Евросъюза, сред които и българският Екатерина Захариева, изпратиха писмо до Еврокомисията, в което призовават Брюксел
да подпомогне с ваксини и страните от източното партньорство. Ваксината на Модерна почти не се различава от тази на Pfizer по отношение на ефикасност и безопасност. Двете ваксини имат идентичен брой участници в клиничните изпитания в рамките на 6 месеца, но все пак американската разработка има чисто логистично предимство. Тя се съхранява при много по-високи температури, което ще направи по-лесно приложима в отдалечени и слабо населени места. Още информация за новата ваксина от представителя на България в Комисията на Европейската агенция по лекарствата, професор Илко Гетов. Данните за ваксината на Модерна и резултатите от клиничните проучвания почти съвпадат с тези на Pfizer и BioNTech, което означава, че механизмът на действие на РНК ваксините се потвърждава и наистина си заслужават определението за ново поколение ваксини. Ваксините са еднакви, но не идентични. По един и същи начин е механизма на действие. Една и съща е технологията на получаване на активното вещество. Клиничните изпитания на Модерна също показват изключително висок процент на защита и при участници с риск от тежък COVID-19, включително при хора с хронични, белодробни, сърдечни, чернодробни заболявания, затластяване на диабет или ХИВ инфекция. При тези групи данните са за 91% ефективност и тя се запазва непроменена при различните полове, расови и етнически групи. Предупрежденията отново са същите. Трябва да се прилага при имунокомпрометирани, при лица с свръхчувствителност, чувствителност и алергични реакции. Също така лица, които са на антитромботична терапия поради възможността за, за кръвотечение на мястото на обождане. Това са стандартните предупреждения, които са валидни. И ваксината на Модерна осигурява защита при 2 инжекции в мускула на ръката, но при по-голям интервал между тях – от 28 дни, а не 21, както е при Pfizer и BioNTech. Най-голямата разлика е в режима на съхранение от минус 20 градуса и срокът от 7 месеца, в който може да се използва след размразяване. Ваксината на Модерна имаме едно ново, така да кажа, патентовано от компанията помощно вещество, което всъщност осигурява този малко по-благоприятен режим на съхранение. Нежеланите реакции са леки и отминават в рамките на няколко дни. Болка и подуване на мястото на инжектиране, умора, студени тръпки, главоболия, болки в мускулите. Българският превод на продуктовата информация на новата ваксина ще излезе още утре. Следващата ваксина, която предстои да се разгледа за одобрение от ЕМА, е тази на AstraZeneca и Оксфордския университет. Според еврокомисаря Мария Габриел, колкото повече ваксини разполагаме, толкова по-бързо ще се преборим с пандемията. Габриел не смята, че има основания за критика към Европейския съюз за забавяне на вакцинацията. В предаването още от деня тя каза, че в голяма част от хората от държавите членки има недоверие към ефективността на ваксината. За разлика от Израел, например, където почти всеки 10 е вакциниран. Наравно с плана за вакцинация и доставките е важно да продължаваме да даваме максимална информация на гражданите, така че те да имат своят информиран избор, когато решат да се вакцинират. Това е нещо, което е важно, защото Израел, специално случая, който цитирате, е една от държавите с най-висок процент доверие в света във ваксините. Нека го сравним с този в страни като Франция, например, ще видим драстични разлики. И към Богоявление отново. Въпреки мерките срещу COVID-19, жителите на Калофер изпълниха и тази година ритуала и отново влязоха в река Тунджа, за да изиграят прочутото мъжко хоро. Ритуалът с хвърлянето на кръста наблюдаваха и много гости на града, пренебрегнали призива на кмета на Калофер тази година да не се събират много хора. Именно заради нарушаване на мерките, кметът ще бъде глобен с 1000 лева. Шествието Стъпани и Гайди тръгна по улиците на Калофер още рано сутринта. Нетърпеливи да изпълнят традицията, местните жители не се притесниха да нагазят в студените води на Тунджа, въпреки заплахата от глоба. Дали ще ни глобяват, дали няма ни глобяват, но имаме желание да влезем. Наистина имаме желание да влезем. Хорото също мерките по-бързо. Защо? Защото е традиция от вековна, пък мерките са от скорост. И хорото се изви. В мъжкото хоро този път се включи и жена. Защо влязахте в хоро? Еми, за здраве. За здраве. Да, мъжко. Жена в мъжко хоро. Как се чувствахте? Няма значение. Отец Димитрий извърши богоявленския ритуал и освети водата, после хвърли дървения кръст в реката. 4-5 момчета се хвърлиха да го спасят и след това го предадоха на най-малкия участник в хорото. Спазихте традицията? Спазихме, да. Носи ли тази традиция здраве? На всички, на всички. Здраве и любов на целия български народ.
Различното тази година бе освещаването на брега на река Тунджа на специална икона Кръщение Господна. Тя е изобразена на специално метално пано, което ще остане постоянно там на парапета на реката, а от двете и страни са изписани песните, които се изпълняват при Богоявленското мъжко хоро. И в Гърция, където днешният ден е на особена почит, клирът и вярващите масово не спазиха забраната за масови събирания. Бяха отслужени литургия, водата се осветяваше в самите храмове. Хората чакаха с часове, за да влязат и да запалят свещ. Полицията настояваше да се спазва физическа дистанция. Имаше и свещеници, които хвърлиха кръстове и благословиха водите. Жителите на Солун сами извършиха ритуала. До момента духовниците в Гърция се съобразяваха с препоръките на властта, но вчера в нарочно писмо синодът написа, че не вижда причина литургиите за Богоявление да не се проведат. И пак за ваксините сега. В Благоевград пристигна втората пратка от препарата на Pfizer. 430 дози ще бъдат разпределени между лечебните заведения в Благоевград, Разлог, Гоце Делчев, Петрич и Сандански. Увеличава се броят на медиците в Благоевградска област, които искат да се вакцинират срещу COVID-19. Двойно повече са и ваксините, които пристигнаха с втората пратка в регионалната здравна инспекция в областния град. Отново са предназначени за медицинският персонал от болниците. Разбира се, ако останат такива дози, ще има и за лекари от извънболнична помощ. Изготвят се списъци. Искам да успокоя всички, защото желанието е голямо да се имунизират. Ще имаме и други пратки. Готов е и имунизационният кабинет в Благоевград, където ще се поставят ваксини във втората фаза. Има вече сформиран медицински екип, който ще имунизира на място. Втората фаза са педагозите и учителите, а така също и персонал и домуващи от социалните домове. Лекарите очакват вакцинацията да облекчи работата им и да намали броя на заразените. Това е спасението от всички болести, които са моряли човечеството, всички са победени чрез вакцинация. Другия начин е естествената вакцинация чрез боледуване. Иначе през последните две седмици броят на новозаразените в Благоевградска област значително намалява. Почти наполовина по-малко са и настанените с коронавирус в лечебните заведения в региона. По-малко обаче са и направените тестове през изминалите празнични дни. И днес усилено се изготвяха списъци за вакцинация на учители в цялата страна и за тях принципът е по желание. Синдикатите настояват освен педагогическия, право на ваксина да има и непедагогическия персонал, който е около 35 000 души. Колко учители реално имат право да се вакцинират? Отговорът от Милена Кирова. Добър вечер! Право на вакцинация имат около 92 000 педагогически специалисти в цялата страна, според данните на Министерството на образованието и науката. От тях около 8% са до 30 годишна възраст. Най-много са тези между 51 и 60 години, те са 35%. Колко от учителите ще решат да се вакцинират срещу коронавирус? Отговорът на този въпрос ще получим едва тогава, когато се обобщят данните от всички списъци, които се събират в момента в цялата страна. Какво все пак мислят учителите и директорите за вакцинацията, проверихме с кореспондентите на БНТ. Една трета от всички 85 педагогически специалисти на 7-мо средно училище във Варна са изявили желание да бъдат вакцинирани. Предполагам, че бройката ще бъде увеличена. Колегите търсят информация от личните лекари, от лекуващите се лекари, за да са сигурни дали нямат противопоказания за вакцините. Аделина Савова е преподавател в начален етап. Преди 3 месеца преболедувала COVID-19 тежко. Категорична е, че ще се вакцинира. Сега, вече след като минах през малкия си ад личен, съм още по-убедена, че трябва да се вакцинирам. И много мои колеги също мислят така. На този фон от КТ Подкрепа отчитат. Желаещите учители да се вакцинират в началото на януари са се удвоили спрямо декември. Очакват да се удължи и срокът за записване за ваксина. Около 30% поне от българските учители са с готовност да приемат ваксината. Безспорно трябва да се прибавят и непелуистки специалисти, които в момента са извън на тази зона. В това училище в Благоевград крайният срок за събиране на желаещи за ваксина изтече днес. Севделин е в списъка. При нашия целодневен контакт с учениците, малко или много, и ние сме хора, които сме на така наречената първа линия при контакт с деца,
през нас минават на ден минимум 100-150 деца. Колкото по-бързо дойдат ваксините и се вакцинираме, толкова по-добре ще бъде за всички, защото обучението онлайн е изключително трудно за учителите. Учители и директори очакват вакцинацията да започне края на февруари, началото на март. А въпреки решението за връщане на най-малките в клас, оказва се стотици ученици от началния курс продължават да учат в домовете си. Причината в две училища в страната тъкат ремонти посред зима. Те са получили разрешение от Министерството на образованието да останат изцяло онлайн до края на януари. 410 ученици от Кърджалийското училище Йордан Йовков остават в виртуалните класни стаи. В реалните отоплението на работи. Имало проблеми с електрическата инсталация. Започват спешни ремонти. Това, че се работи на терен, тук най-малкото ще има шум, дори да изолираме отделни сектори, няма как да се върнат в нашата сграда. Обсъждат се три варианта за обучение на децата до края на зимата. Част от стаите да се отопляват на ток, учениците да бъдат разпределени в други сгради или да продължат да учат дистанционно. Работи се в посока да се намери вариант, за да бъдат удовлетворени родителите. Решение се очаква в понеделник. Той е включил котлона и сложил тигана в него. Над 300 деца от началния курс на столичното 61-во училище също остават в виртуалните класни стаи. В реалните в края на ноември започнал ремонт на парното. Гледахме да използваме електронното обучение, за да може да се направи по-генерален ремонт. Отоплителната система била стара и често аварирала. Последният ремонт бил миналата зима. Изчитахме, че всичко е окей, но се установи, че след пускането на парното пак почва да аварира. Лятото нямахме, не знаехме, че продължава да съществува проблема. Обществената поръчка за ремонт в 61-во училище е обявена през юли миналата година. През септември е избрана фирма. Срокът за изпълнение на ремонта е 60 дни. Правим всичко възможно децата по най-бързи начин да се върнат в училище. Голяма част от родителите подкрепят продължаването всъщност на електронното обучение. От началото на учебната година в училището са подадени 10 заявления за онлайн обучение. Очаква се ремонтът да приключи до края на седмицата. Здравният министър Костадин Ангелов представи на премиера Бойко Борисов пътна карта, разработена от Министерството на здравеопазването за медицинска евакуация по въздух на пострадали български граждани. Ще имаме ли медицински хеликоптери и кога? Репортаж на Ирина Цонева. Министър Ангелов докладва за предприетите вече действия за закупуването на един хеликоптер. Осигурено е финансиране за ремонта на 4 налични вертолета Кугър, собственост на Министерството на отбраната, които да осигуряват медицинска евакуация. Стартирали сме процедура за обявяване на обществена поръчка за закупуването на един брой хеликоптер с европейски средства, който да бъде оборудван с цялата медицинска техника, необходима за извършване на медицинско спасяване на територията на Република България. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов заяви, че ведомството му без проблем може да отдели 4 хеликоптера заедно с летателния им състав за медицински нужди. Ако си представите нещата образно, един от хеликоптерите спокойно може да бъде на базата Чайка във Варна. Той може да обслужва тази част на черноморската територия на България. Другия може да бъде в Долна Митрополия. Третия може да бъде в Пловдив, в Крумово. Четвъртия на Враждебна. Най-важното според Каракачанов е здравното министерство да прецени дали тези хеликоптери ще им вършат работа и колко ще струва преоборудването им. Премиерът Борисов пък определи като добро решение да се използват налични хеликоптери за медицински цели, с които ще се спасяват човешки животи. И беше категоричен, че както винаги до сега, когато е имало възможност, така и занапред правителството ще продължи да изпраща наличните хеликоптери и самолети за оказване на помощ на нуждаещите се български граждани в страната и чужбина. И предупреждение за любителите на зимните спортове – висока лавина опасност в Пирин. Защо е опасно излизането извън пистите и маркираните пътеки в планината през зимата? И какво може да спаси скиорите при лавина? Разказва Надежда Цинцарска. Новият сняг, който падна в планините през последните дни, в комбинация с силния вятър, са сериозна предпоставка за образуване на големи снегонавявания и лавини. Затова хората в планината трябва да бъдат добре подготвени, да се информират за опасностите, а скиорите и сноубордистите да не излизат извън очертанията на пистите. Важно е да имат добра екипировка, а ако попаднат в лавина опасна зона, да се запазят спокойствие и да се обадят на телефон 112. Още за опасностите в планината през зимата и как да ги избегнем, вижте.
Снежната покривка в Пирин е около 60 см. Условията за практикуване на зимни спортове са добри. Много от хората обаче излизат извън обработените зони, за да търсят по-висок адреналин, а там дебнат и много опасности. Почти навсякъде има лавинни улеи, скални прагове, опасност от изгубване и в последствие други проблеми. Така че апелираме да не се излиза извън маркираните ски писти и да се забавляват скиорите на тях. Спасителите съветват всички, които обичат планината и зимните спортове, задължително да си направят планинска застраховка, както и да се снабдят и със стабилна екипировка. Лавинен комплект аербек, сонда, лопата и пипс. Това е лавинен уред. Той ни е на гърдите. И ако попаднем ние в лавина, нашите колеги могат да ни намерят. А в случай, че пострадалия има същото устройство, ние почваме да го търсим с него. То дава точност до... до метър. При излизане в планината е желателно туристите да имат на телефона си и приложението на Планинска спасителна служба, което показва къде се намират те. Така при инцидент много по-лесно се установява местоположението на пострадалия или загубен човек. Към Бургас сега водна криза в града няма и не се очаква да има. Това заявиха управителите на ВИК дружествата във Варна и Бургас. В отговор на обвинението, отправени от министъра на околната среда и водите Мил Димитров, предаването Денят започва. Димитров упрекна и областната управа, и ВИК дружеството във Варна, че вече 11 месеца бездействат и не са предприели мерки за алтернативно водоснабдяване на града. Според него, водата от язовир Камчия ще стигне до месец май тази година. В момента в язовир Камчия има 123 милиона кубика вода, обясни управителят на ВИК Бургас Ганчо Тенев. За районите, които се захранват от язовир Камчия, са нужни средно 6 милиона кубически метра на месец. Според Тенев проблем няма, тъй като само през декември в язовира са се врели 20 милиона кубика и се очаква нивото да се качи още. Язовира се е в нормално състояние. Някой се отишъл и преценил според него, че няма да има вода в този язовир. Напрежението се поражда в средата на декември, когато управителите на двете дружества получили график от Министерството на околната среда и водите да намалят количеството за Варна с около 40% и за Бургас 15%. Уважаеми варненци, вие, Бог ви е дал възможност и от язовир Цонево и от Девня. Бургас нямат откъде. Те не заслужават ли вода? Според министър Димитров, през декември от ВИК Варна са похарчили отпуснатото за месец количество за 10 дни. Причината за това е, че не може да се подава по-малко от 700 кубика вода в секунда. За да може водата да стигне до Варна и да поддържи температурата, която е необходима за съоръжението, за да не се разруши. ВИК Бургас трябваше да ни пусне по-малко от 300 литра в секунда вода, която нямаше да стигне до провадия. Димитров заяви, че още миналият февруари дружеството във Варна е било предупредено да осигури алтернативно водозахранване, а възможностите са две – язовир Цонево и карстовите извори в град Девня. Това обаче не се е случило. В миналия февруари ги предупреждаваме 11 пъти. Ами добре, водата стана 45 милиона. Падна. И сега, когато трябва да се наложат ограниченията, ма дайте ни още една година. Вълканов отговори, че Варна може да ползва изворите в Девня винаги, но оттам водата се добива с помпи и цената ѝ е 7 пъти по-висока в сравнение с тази от Камчия. Министър Димитров не спести критиките си и към Бургас. Идеята е да бъде изградена спешно 10-километрова тръба, която да свържи язовирите Ахило и Порой с деривация Бургас, като срокът за изграждането на водопровода изтича на 20 февруари тази година. И пак към света, нов трус в Хърватия. Този път с магнитуд 5 по Рихтер. Епицентърът на труса е на около 50 км от Загреб и на около 10 км от Сисък и отново е на плитко, което е направило люленото по-осезаемо. От края на декември в района са регистрирани стотици трусове. При един от най-силните помните сгинаха 7 души, а десетки бяха ранени. Към щатите сега никога няма да признае поражението на изборите. Това отново каза президентът Доналд Тръмп, този път в Вашингтон, по време на мащабна демонстрация в негова подкрепа. А демократите са все по-близо до това да контролират горната камара в Американския конгрес. Първоначалните резултати от изборите за сенатори в щата Джорджия показват победа за кандидатите на партията. Ако това стане факт, демократическата партия ще има мнозинство в Сената за първи път от 6 години.
50,6% за демократ Рафаел Уорнак и 49,4% за Кели Лофлър от Републиканската партия. Това показват данните на Edison Research, цитирани от BBC, при обработени 98% от протоколите. Това означава, че Рафаел Уорнак ще бъде първият чернокож представител от Джорджия в Сената. През ноември щатът избра кандидатът на демократите за президент Джо Байден за първи път от 20 години насам. Уорнак благодари за подкрепата и призова за обединение в името на бъдещето на децата. Обръщам се към всички, които се борят за оцеляване. Без значение дали сте гласували за мене или не. Знаете, ще ви чувам и ще ви виждам всеки ден, докато съм в Сената. Ще се боря за вас и за вашите семейства. Обръщам се и към привържениците ни, към невероятния ми екип и семейството ми. Благодаря ви от цялото си сърце. За да триумфира демократите, вторият им кандидат Джон Осов трябва да надделее над опонента си републиканец Дейвид Пърдю. Предварителни и неофициални данни сочат минимална преднина за Осов. Ако той спечели, местата в Сената ще се разпределят поравно, по 50 за двете партии. И решаващият глас ще бъде на вице-президента Камала Харис. Това е важно за реализирането на амбициозната управленска програма на президента Джо Байден. Тази вечер на заседание на Конгреса се очаква да бъде потвърдена победата му. По информация на CNN, вице-президентът Майк Пенс, от когото зависи финалната фаза на процедурата, няма да я блокира, за което имаше спекулации по-рано. Половината от православните християни по света празнуват Бъдни вечер. В 16 държави църквата се придържа към юлианския календар и Рождество Христово се отбелязва на 7 януари. Сред тях са Русия, Република Северна Македония, Сърбия и Египет. Празнични литургии бяха отслужени и в Витлеем и сирийската столица Дамаск, но при стриктно спазване на мерките срещу разпространението на COVID-19. На днешния голям празник Йорданов ден смели мъже от различни градове на страната спазиха традицията и се хвърлиха за Богоявленския кръст във водите на Черно море и Дунав. Заради пандемията нямаше литийни шествия и тържествени церемонии като други години, но край морето бяха осветени бойните знамена. 29-годишен именник от Русе беше спасен от отдаване по време на скачането за кръста във водите на река Дунав. За щастие до него е бил Теодор Цветков, който с благотворителна цел успя да постави рекорд на Гинес по плуване. Глътнах доста вода. Да, малко ще шърди са хубаво, че момчета ме изкараха. Успях да го причекам към стълбата. И слава Богу, нали, на този празник нищо лошо до сега не се е случило, защото Бог напазе. Пожелавам на всички русенци да бъдат по-смирени, по-добри и да се помагаме взаимно. 105 души се хвърлиха в ледените води на Черно море във Варна за кръста. 20-годишният Александър Матев беше първенец. Младият мъж, който тренира водна топка, поздрави всички българи. В тази криза да се живи и здраве наистина. И всичко да ми е по-леко. Героят на Южното Черноморие на Йорданов ден е Иван Гайтанов. 18-годишният ученик извади кръста в Бургас. Пожелавам си здраве и да минават трудните времена. За първа година реших да се пробвам и много се радвам, че имам честа да държа кръста. Въпреки пандемията, традицията беше спазена и носи нова надежда за здраве на българския народ през новата година. Честит празник на имениците! Честито! 173 години от рождението на Христо Ботев отбелязаха в Калофер, родния град на поета-революционер. По традиция честването започна с полагане на цветя пред паметника на майката на Ботев в къщата музей. Цветя бяха положени и пред паметника на даскал Ботю Петков, бащата на поета. Венецът на славата беше поднесен от 61-ва стрямска механизирана бригада пред паметника на Христо Ботев в града. Много хора скачиха стълбите до мемориалния комплекс, за да отдадат почит към живота и делото на героя. По повод годишнината тази вечер БНТ ще излъчи филма на режисьора Никола Корабов «Свобода или смърт». Сценаристът е Васил Попов. В главните роли са Милен Пенев, Коста Цонев, Кирил Господинов, Стефан Илиев, Апостол Карамитев и Васил Михайлов. Началото е от 21 часа по БНТ 1. Тъжна новина в празничния ден. Днес след обед внезапно ни напусна момчето на българското кино и театър, актьорът Филип Трифонов. С таланта на Филип Трифонов израснаха поколения българи, написа тази вечер председателят на парламентарната комисия по култура и медии Вежди Рашидов. Изрази съжаление, че Филип Трифонов си е отишъл обиден, защото не е бил одобрен за пожизнена парична награда, каквато заради таланта си несъмнено заслужава.
В петък от 21 часа БНТ-1 ще излъчи един от най-емблематичните му филми «Момчето си отива». Една боза от 6 стотинки. Студент в класа на Апостол Карамитев, дебютирал в първия филм на Георги Дюлгеров «Изпит». От тогава до сега Филип Трифонов изиграва над 30 роли в киното и десетки на сцените на Театър София, 199, Сатиричния и Народния театър. Сред най-известните му образи са във филмите «Преброяване на дивите зайци», «Оркестър без име», «Лавина» и много други. Незабравима и емблематична за творческия му път ще остане ролята на момчето от «Момчето си отива». Една боза от 6. Към времето и спорт в студиото са Христина Балинска и Цветелина Брашева. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Да започнем с Хриси. Слънчево беше днес. До кога обаче така? Сняг за теб. Добър вечер. Това, което с сигурност предстои, са една дълга поредица от дни с валежи. Какво ще вали? С времени прекъсвания ще продължи да вали поне до понеделник. Като след необичайно топлото време днес 18 градуса бяха измерени в Ахтопол, предстои съществено застудяване и освен проливни валежи от дъжд, със сигурност ще има и сняг още утре, както и в петък, повече през почивните дни. Снежна покривка ще се образува и в равнините части от страната, но за момента очакванията са да не е трайна, защото ще се редуват валежи от дъжд и сняг. Къде и кога ще вали най-много? След малко в прогнозата. Много футбол в спортните новини след малко. Цвети... Здравейте, да, наистина много футбол, но сега ще ви изненадам, ще ви говоря за волейбол, тъй като националният отбор на България записа четвърти пореден успех в контролните срещи, които играе преди важните евроквалификации. Знаете, следващата седмица тимът на Силвано Пранди отива в Израел, където ще срещне домакините и Австрия и ще се бори за първата позиция, която ще осигури квота за европейското първенство. Естествено ще има и много футбол. Да, за футбол. И хубаво е да има и волейбол. Благодаря ти. Времето и спорта след малко. А за финала информация за меломаните и киноманите. Рапърът и музикален продуцент Доктор Дре се чувства добре и до дни ще бъде изписан. Това също и самия той, след като по-рано днес стана ясно, че е настанен в болница заради предполагаема мозъчна аневризма. Хип-хоп легендата е работил с култови имена, като Еминем, Тупак, Шакур и Бионс, носител на 6 награди Грами. А тази година най-престижните музикални отличия ще бъдат раздадени с закъснение. Вместо на 31 януари наградите Грами ще се връчват на 14 март. Причината – скок на новите случаи на COVID-19 в Лос-Анджелис. В същата нощ ще се проведе и друга церемония – тази на гилдията на актьорите. Златните глобуси ще бъдат раздадени през февруари вместо този месец, а кулминацията на сезона на наградите ще бъде през април, когато трябва да разберем имената на носителите на наградите Оскар. Още новини има в сайта ни и в мобилното приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.